Добър вечер, българи! Извинявам се за качеството на видеото, но това не е най-важното. Най-важна е целта, която по принцип ме измъчва от доста дълго време. Много години живях в чужбина и от известно време се налага да живея тук, тъй като гледам болен родител. И разбира се, България е това, което ме е липсвало най-много и страшно обичам родината си. И разбира се, ще се постарая никога повече да не напусна, тъй като разбрах, че най-важно от всичко е домът. И там, къде се чувстваш най-добре. Живота е твърде кратък, за да изхвърляме живота си и да се борим за неща, които не са толкова важни. Както и да е. Много ме измъчва това, че виждам много млади хора, друсани по улиците. Измъчва мисълта, че се създават все повече зали игрални. Измъчва мисълта, че все повече алкохол се толерира. И все по-млади хора стават зависими. Целта на това видео е да споделя моя опит, тъй като аз самия съм доста проблематичен и над 20 години се боря с това. Искам да помогна на колкото се може повече хора. Един да спасим е нещо, хора. И някой сега ще кажат, кому занимава този с тези бокуци, наркомани и така нататък. Извинете, но никой не е застрахован. Никой не е застрахован, че това няма да дойде във вашето семейство. Извинете, но и те имат душа, и те имат чувства. И повечето от тях са много умни хора. И може би не издържат на цялата тази тежест на живота. И знаете ли, много е важно да се помогне. Да се помогне. Много ми се иска. И целта на този канал е да бъде за взаимопомощ. На един да помогнем, пак и добре. Моля ви, който не го интересува или който не харесва темата, просто да пропусне. Моля, без хейт. За мен нещата са доста сериозни. И ми се иска наистина някой от тези по-известните ютубъри или тиктокъри просто да ме тагне. Защото темата е наистина страшно важна. И аз много не съм в час с каналите. Някой подхванал ли е тази тема, развива ли е. Но дори да я развива, няма да сме много. Защото колкото повече помагаме, толкова по-добре ще бъде. И аз не възнамерявам да се облагодетелствам от това. Просто наистина е много важно да се спустят повече хора, защото така или иначе, виждате, толкова години се опитат да нас мачкат. От 9 милиона станахме на 6. И не знам вие какво мислите, но ми се иска да има повече информация за тези неща, защото няма никаква информация за зависимите в България. Има едно Раднево, има там по психиатриите, минава детокса и след детокса го хвърлят на улицата. И какво се случва? Няма. Ако той се бори или тя, няма за една седмица се връща обратно в кълта. Въпросът е, че няма ги тези поддържащи програми, както в чужбина. Няма дори никаква заинтересованост, а държавата дори и не иска да се направи, че има някаква заинтересованост. Въпросът ми е такъв, да го направим канала за зависими, съзависими и взаимопомощ. Много е важно да се знае. Аз като част от това общество само мога да кажа, че за родителите, които искат да помогнат, по-важно
да се търси начин, да се търси контакт. Информацията е най-важно от това нещо. Ако и самият човек има желание, това е най-добре, защото когато човек има желание, нещата може и да се получат. И много е важно да не го толерирате с пари и с някакви придобивки, защото вие не помагате и ви убивате. Както примерно на един диабетик, ако му дадеш захар, той ще колабира и може да му се получат рани, може да му отрежат крак, ръка и така нататък. Приятели, драги, моля, следващия път ще говоря за наркотичната зависимост. Макар че зависимостите като цяло в същността са едно и също, но всяка една зависимост има някакви разлики и се отличава по нещо от другата. Макар и да с едно цяло като заболяване. В България дори не се води заболяване. Тук дори не се води заболяване, хора, а е много страшно прогресиращо заболяване, което не е изгодно да го определят като такова и просто няма хора, които да проявят инициатива. Има една метадонова програма, едно радниво и това е. Но има други хора, които имат безплатни групи, като анонимни наркозависими, анонимни алкохолици и така нататък. Благодаря на тези хора, че се опитват да направят нещо, но колкото повече хора се събудят, че трябва да се помогне на тези хора, защото това нещо е чумата на века. Никой не е застрахован, че ще влезне в къщата и че твоето дете няма да бъде засегнато. Защото, повярвайте ми, това не е всичко до възпитание в къщи, възпитание в училище, до среда и така нататък. Това е генна обремененост и много, много, много различни фактори има, които наистина никой не е застрахован, че може да го последва. И хора, моля ви, подкрепете ме. Ще се опитам да направя всичко възможно, да помогна на всеки един. И разбира се, ако има хора от тези по-известните ютубъри, тиктокъри, моля ви, тегнете ме, защото това е много важно. Важно е наистина. Важно е за децата, важно е за родителите. Важно е за нас като общество, защото ние намаляваме всеки един ден. Един живот да спасим е нещо голямо. Разберете ме, хора. Да живее България! Бог да е с вас и за много години. Благодаря ви.